воден кос. Да. Не? Не. Водният кос иде лученици, водни организми, червейчета. Под вода. Да. Това, което прави, той се гмурка, хваща си, излиза на някоя камъче и си го яде. И затова е толкова дебеличен, защото смисъл по-чавичък, защото водата нали се сещате колко е студена. Това е добра защита. Видяха всички. Добре. Дали е било на 7 януари? Така, добре. Откъде стигнахме? Thank you.
Второто беше, второто, което дойде, обаче не е ли вадарче? А, не, не, това е май муховка. Не. Да, да. Поне едното. Сокола го нападна. Да.